Партньор на проекта е Хепи. Какъв е животът? Ще се излъчва 12 епизода. Започваме още тази събота в обичайния слот 15 часа. Но такъв е животът и съм убедена, че хората, които ще видят този проект, ще се почувстват съпричастни, ще видят, че не са сами, че и други имат същите проблеми като тях. Благодаря на УНИЦЕФ и на Хепи за това, че дадоха шанс този проект отново да се случи. Социалната отговорност на BTV в това отношение е да покаже, да даде шанс и да помогне на всички да се справяме по-добре с тази задача. Искам да благодаря от сърце на УНИЦЕФ и на BTV и на Хепи, че ни дадоха възможността да направим и да изкажем това, което мислим и чувстваме по въпроса. А то е, че България и ние имаме много-много да учим. Знаете, че все още има места, където за червено гърло дават антибиотик на деца. Знаете все още, че по една или друга причина току-що родени дечица ги отделят от родителите. Знаете, че има места, където се дава адаптирано мляко, защото е по-добро от кармата. Аз смятам, че всички заедно сме хората, които можем да направим нещо повече в тази посока. Да отбелязваме, когато има хубави практики, които са селектирани от световната наука и идват при нас чрез УНИЦЕФ. Неща, които са доказали в годините, че дават хубави плодове и помагат развитието на личността и на човека. Родителството всъщност е много трудна и сложна задача и всъщност никой не учи хората как да бъдат родители. Някакси се приема, че това се случва естествено, инстинктивно и хората сами могат да намерят пътя и начина по който най-добре да възпитават своите деца. В същото време обаче ние днес може би е все по-трудно, отколкото е било преди да се отглеждат децата. Разбирането за семейството се променя, структурата на самото семейство. И това е всъщност основното послание и на новият сезон на такъв е животът, че родителството днес е трудна и отговорна задача, родителите се нуждаят от подкрепа. И въпреки, че те носят основната отговорност за отглеждането на децата, тази отговорност е споделена. Споделена е между родителите и обществото. Като цяло за предаването мисля, че повече такива предавания трябва по принцип да се правят, да отразяват, нали, каква е действителността в нашата страна. Нали, как работят институции, хората как трябва да се търсят правата. И е много хубаво, че го има това предаване. Изключително съм щастлива, че компанията, която създадохме преди 17 години, има възможността да подарява детство, да подарява хиляди усмивки. През 2010 година стартира дългосрочното партньорство между Верига ресторанти Хепи и УНИЦЕФ България. Тъй като ние подкрепяме и приветстваме стратегията на УНИЦЕФ и вярваме, че всяко дете заслужава дом, семейство и родителска грижа. Ами, мисля, че е много вълнуващо. Нямам търпение да видя епизодите, другите участници. За мен да участвам беше едно страхотно преживяване. От една страна, винаги човек се притеснява така да се разголи през целия свят, така да се каже, да сподели толкова лични неща. Но от друга страна, реших, че се заслужава, защото трябва да се говори по тези теми, да стигат до повече хора да се замислят. И всъщност, мисля,
звучи много хубаво. Инициативата определено е чудесна. Ние се опитахме да намерим екстремни случаи, но всъщност това са едни много обикновени случаи. И се опитахме да наистина да покажем българи как живеят, как се справят, как разрешават трудностите и проблемите си. Какво е, например, сега, както се случва в този сезон, да отглеждаш дете с церебрална парализа в планинско село? Или какво е, ако имаш близначета и едното не го приемат поради каквато и да е причина да бъде заедно с другото в детска градина? Какво е да трябва да родиш бебето си абсолютно сам, без родител, без съпруг? Много по-дълбоко започнахме да разбираме наистина какво се случва и в онези далечни планински села, и в кварталите, и насякъде и страната. И сега, ако искате да видим всички заедно едно кратко клипче, в което ще усетите настроението в предаването, и се надявам да ви хареса целия сезон и да го проследите внимателно. В новия сезон на Такъв е животът ще ви разкажем какво е да бъдеш родител в България. Да. Обичам те, мама. Просто е малко трудно с дете, да се ходи на работа, да се ходи на лекции, да се учи. И всъщност аз не успявах. За радостите и тревогите на младите семейства. Мен не ме е страх от раждането като процес. Много ме е страх всъщност от лекарите. Не мисля, че съм толкова неспособна жена, за да родя детето си нормално. За борбата, която понякога е нужна, за да защитим правата на децата си. Ние отиваме в детската градина с документите и казваме, те не са класирани. Това на нищо не прилича, но аз нямам да се откажа до край. Сега никога няма да ходя на детска градина. За многото въпроси и трудности, пред които всекидневно сме изправени, за да осигурим най-доброто възпитание и грижа за нашите деца. Родителите са поставени в една такава ситуация, в която не трябва да се скарат на детето си, не трябва да го наказват. А какво могат да правят? За геройството да бъдеш родител в България днес. Скоро по BTV в Такъв е живота. Първите 3 години от живота на детето са най-важни. Подкрепете УНИЦЕФ, за да може хиляди деца да растат здрави, образовани и щастливи.